Здравейте! Заповядайте с мен на парти. Нека да се приготвим заедно за 7-ият рожден ден на Клуб Волт. Сега, когато си оправих леглото и стаята, е време да отида в банята и да си подготвя лицето за грима. Също да си измия зъбите и всичко. Подготвила съм си ето този nose strip, за да си премахна черните точки. И ето този фейс скраб на Вълнея. Докато чакам тази маска, вече минах с скраба, още вода. Но да, докато чакам тази маска на носа за черни точки, ще си нанеса тази маска на Fresh Black Tea Instant Perfecting Mask. Изглежда ето така. Ще взема ето толкова за цялото си лице. Плюс врата, разбира се. Започвам с бутиковата вода. Продължаваме с тоника. Аз просто нанасям в ръце. Време за клиник. Нанасям с тази ужасна четка от Revolution, която не става за нищо друго. Освен за нанасяне на крем. И крема на Sephora. Защото от него a little goes a long way. Тъй, че, да. И накрая малко вазелин на устата, защото вече е супер суха. Макар че правих и на нея малка маска, някаква супер ефтина от Jumbo, но whatever. Ще се върна по-късно, когато обядвам и правя някакви други неща и да. Реших да се облека вече, тъй като общо заето ми отнема доста време и тъна. И преди да си сложа грима, после ще е много трудно да си слагам роклята. Абе, разбирате. Това ще е моят туалет. Рокля, която много харесвам и доста добре ме подчертава. И да, благодарение на слънцето, което в момента е платен актьор, можете да видите красотата на роклята ми всъщност в целия и блясък, буквално. Ето я роклята и от по-далеч съм с черен чорапогашник и тези ни length бутуши. Ето така изглежда. Мисля, че е доста кют. Остри са. В момента ще си изправим косата, тъй като мисля това да ми е прическата. По принцип си пара доста екстравагантни неща, но в момента не го чувствам. Да, преста ми е на Philips. Ще си взема ето този спрей на Got to be Glued. Малко да ги загладиме тези косички. Малко по-така прибрана, да you know. И тъй като аз обожавам да блестя хора, ще използвам и ето този брокат на марката на Shein, SheGlam Go Go Glow Highlighter Body Mist. Но то не е тежко, всъщност е прахообразно. За първи път ще го ползвам. Така, това са очите, които си направих. Доста са тежки, осъзнавам, но в момента още нямам лице, затова, т.е. да, още нямам кожа база, затова изглежда малко по-too much. Общо взето, моето вдъхновение за тази визия е точно визията, т.е. гримовете на Селена Гомес от 2010 до към 2016. Точно този смолки грим на очите, черен, аз бях обсебена по нея и по точно този тип грим, благодарение на нея и върху нея, като дете и като тинейджър. Та днес реших да го направя. Защо не направих очите пред вас? Тъй като тук светлината ми е кофти и исках да си седна на леглото удобно, точно срещу прозореца и да го направя. Ще използвам тази спирала на PS Cosmetics от
марката на Преслава. Разбира се, използвам спиралата и за горната мигли да ги излепя лекичко с изкуствените. И тъй като от деве вече хидратирах доста лицето, ще почна с ето тази база на Benefit The Professional. Обожавам я. Тя е за пори и е страхотна, хора. Тя бурва адски много. Имам малко. Не колкото на носа, но да. Ще използвам ето тази също на L'Oreal Infallible на ръката си. Но тя малко вече тръгва да приключва. Този не съм си го купила сама. Беше подарък. Тотално грешен цвят. Това е до 10 TCE Fondue. Исках по-светъл цвят. Ето такъв за по-интересни визии, тип Chapel Roland, който знаем. И общо ето ги смесвам трите продукта. Взимам си малката четка за очертаване на вежди и подчертаване. И гледам да си взема вече от продукт, който имам. Но да, просто си очертавам веждите хубаво. И моите вежди се получиха ето така. И сега просто ще разнеса всичко. Любимата ми четка за фондю в последните 3-4 години някъде е тази на It Cosmetics. И така. Страхотна наистина. Сега си взимам любимия коректор. Моя е на It Cosmetics. Ръсен малко. Той е супер стар. На 8 години сигурно. Bye Bye Under Eye. Нанесох и сега си взимам четката. И ще блендна отново, за да изглежда смоки. Сега ще взема още една четка на It Cosmetics. Ето тази страна. И ще доблендна, тъй като с плоската не става. Додолу, в смисъл, не е толкова удобно чак. И сега си взимам четката, както казах. Това е тя от Jumbo, някаква супер рандъм. За да поправим малко тия неща тук. Най-вече тази страна, окей, но да. И ме кефи, че е точно така назад. Много яко според мен. Сега ще контурираме. Макар, че това е топличко, така че по-скоро течно бронзиране, но да, аз харесвам. Не харесвам студени подтонове. Това е MAC Studio Sculpt SPF 15 Fondue 10, който използвам за контур, както чухте. Ще контурирам или бронзирам след тая на участъци, но ето така на високичко. И взимам четка на Jessup, някаква супер рандъм, но много плътна и хубава, страхотни косми. Просто ето така изглеждаме вече бронзирани, контурирани, който както. Честно казано не правя много по него, защото каквото и да правя няма да се промени. В смисъл, да. Но сега ще си сложа малко само кремообразен руж, Shiglам. И сега ще си сложа хайлайт. Обмислям да сложа ето този на MAC. Обожавам хайлайтър. Изглежда ето така. Тази четка на Real Techniques. Много красив. С пръстче. Що четката е супер флъфи. Ето така. И лекичка. Ето така. И сега ще мина с брозанта на The Balm Bahama Mama. Любимата ми четка на Eve Pearl. Това е чудесен бронзант. Но тъй като е клубно излизане, ще си сетна лицето с пудра. Това е на Laura Geller. Като хайлайтър почти, но има супер финни бляскави частици в себе си. И на мен това много ми харесва. Просто си сетна всичко на място. Вече си сетах лицето с сетинг спрей зад камера. Моето е на Urban Decay All Nighter. И в момента ще ми остана да правя, както виждате, е всъщност устата с ето този молив, който имам още от 2020 хора. Това е Dream Lip Sleep Liner в цвят 504. И последното нещо, което ще използвам преди да изляза, е глос, за да си запълня устните, тъй като това чувствам за тази визия, не искам нищо друго.
А този глас, който ще използвам, е на Kiko Milano. В номер 27. Да, това е 3D Hydro Lip Gloss. Ето така изглеждам и излизаме. Гайс, днес имам един хол за вас. Нови придобивки от Lily и вътре има неща и от Shein. Така че, който му е интересно да види какво съм си взела, да заповядам. Започвам. Взех си няколко кълъфа от Shein, тъй като съм обсебена и са супер ефтини. Ето такъв, с капитонаж и кристалчета. Аз съм обсебена по капитонаж, както можете да видите. Така че нямаше как да не си взема под формата на кълъф с Blink Blink We Love. И тъй като обожавам Blink Blink, си взех още един кълъф, който е целия блестящ. И това са двата кълъфа, обожавам. Следващите неща са също с Blink Blink по тях, разбира се. Ето такива крейзи очила. Обожавам. Розови са, да. Тъй като ми предстои яка почивка тази година и викам, дай да си взема нещо много готино. Те са около 10 лева. Нещо такова. Брутални са просто. I love them so much. Пробвах ги, са много яко на лицето ми. Но ме по принцип доста форми на очила ми отива, така че взе си ето такова пулверизаторче или whatever, как се казва, не знам. Празна бутилчица за парфюм, в която да си прелея, тъй като няма да си мъкна огромните парфюми, кутиите им, т.е. опаковките им той с мен за почивката ми и затова просто такова. Може би ще взема още едно за майка ми. Не знам, но Blink Blink. Молив за усни от Lily, защото мое вече свърши. Молив на Golden Rose Dream Lips Lip Liner в цвят 504, тъй като моят буквално е до тук някъде. И имаше нужда от рефреш. Вече извадих неща, но Instagram не иска да ги качва. Едни тампони за грим, пак рефреш, че ми свършат много бързо. И ето такива, не знам, strips, не знам. За коса, също за почивката ми. So pretty, ще видим как ще ги слагам долу. И ето такъв брокат за тяло на Шиглам. Обожавам в златно е. И е много красиво, не мирише на нищо, което е чудесно. Преди имах някакво ужасно на вълнея, което не беше достатъчно красиво и мирише кофти. Затова нещо по-различно, но е супер красиво. Има и други цветове, може би ще пробвам в бъдеще още от него. Взех си и ето такива сполита също от Shein за грим, за спирала, за едноползване, ще ми трябват. И всичко останало тук е от Lily. Имам такива нос трипове за нос, obviously, за черни точки, масчици. 6 броя. Харесвам да ползвам от време на време. Маска за крака си взех, тъй като харесвам също да ползвам от време на време. Имам пачове за очи. За първи път ще пробвам
Ето такъв вид и още един вид. Ето такива бютен е марката. И последните две неща от Лили са ето тези фейс скрабове, скрабчета за лице на вълнея, Sweet Delight и това какво е? Fruity Fantasy. Разбира се, нямаше как очи да не си взема и дрехи, затова си взех ето този топ, който е като корсет, но не е корсет, просто имитира, но има железца, много е красив и макар че изглежда късичък, всъщност не е къс, много е красив. Други, които си взех, всички за почивки, за клубове и за някакви такива излизания. По-интересни, ето този пак, който е брутален. I love it. Малко ми е голям дъл, но с обемен сутиен би трябвало всичко да е точно. Още има ето този топ, който няма никакви презрамки, е малко по-дългичък, но е разкошен, както можете да видите. I just love it so much. И имам един подобен още на белия, който ви показах. Изглежда така, но има малко ръкавче дантелено. Вече не мога да говоря, но това е всичко. Отново се изхарчихме в Пепко, но този път за радост е само една турба, не като други пъти. Но в момента тази тяхна колекция за Свети Валентин е супер гръмнала в TikTok и нямаше и аз как да не мина и да си харесам нещо. Разбира се, тия чаши са толкова тренди в момента. Просто гръмнаха в тиктоките. И тези буквално бяха последните. И нямаше как да не си ги грабна. I fucking love them. They're so cute. За вино, но може и за коктейлче, защото са доста широки. И ето такива салфетки. Обожавам, guys. What the hell. I love them. Още от серията. Също така и ето тези пантовки от същата колекция за Свети Валентин. They're so cute, oh my god. Като овча кожа имитират, козина. Разбира се, не са, за радост. Също така си взех от пролената им колекция. Ето тази страхотна чашка. Тъй като тези, които имам, не ги харесвам и ще ги хвърлям една по една. Разбира се, но ми трябват нови, които реално ми харесват. И да, почвам да си събирам тази супер кют. Нашите взеха някакви ръкавици за кухнята. Разбира се, няма как без тях. Леля ми си взе една такава пижамка с такъв принт, който е супер кют и ако не стане, ще отиде за мен, разбира се. Има и панталонки и горнище, супер кют. И ето този халат, който е супер мекичък, същата материя като пижамата. Супер fluffy, velvety, like baby pink, супер cute, с панделки, guys! В момента съм обсебена по панделки. Чакам още една поръчка от Shein, която има подобен кълъв за телефон буквално. Супер cute, малко. Супер nice, I love it. Разбира се, Reese's, We Love и турбички за буклук ароматизирани, but of course. And that's all. Bye! Здравейте! Заповядайте в поредният хол от Shein. Получих поредната пратка и този път още не съм я отваряла направо. Ще ви я показвам. Ето се вика As I Go. Ето, че са сложили всичко в една огромна турба. Малко така са наблъскали. Така че ще показвам едно по едно. Но имаше и едно пакетче, което е отделно. Ето това. Два цвята сенки от Shiglam. Ето по този начин. Изглежда много сладко, между другото. Виждам, че е доста мъничко, но това е Gleam Chaser Eyeshadow Topper. Като цвета е Just Glazed. Изглежда много добре so far. Изглежда ето по този начин. Опаковката, т.е. кутийката.
Много съм впечатлена, защото буквално си има предпазителче, но пластмасово. Но ето така изглежда цвета общо взето. Супер красив. Вижте само как блести. Много красив цвят. Това е първият цвят. Вау! Ето го и втория цвят. Взех си два да пробвам. Тъй като доста гримьори в TikTok ги хвалят. И българи, и чужденци. И като цяло хора, които обожават грима. И реших и аз да си взема и да ги тествам. Вторият цвят е Frosting. Отново много кют опаковка. Ето така изглежда. Упс, обратно. Ето така. Уау, хора! О, вижте само. Вижте само. А в момента дори светлината ми не е много добра. Окей. Вау. Супер красиво. Сега ще направя слочове и на двата ще ви ги покажа. Слочовете са готови. Изглеждат ето така двата цвята. Хора, не знам за вас, но аз съм много впечатлена. Вижте само. Вижте само за какво говоря. И това само един слой. Супер впечатлена съм. И това е Shein Glam, you guys. Това бяха двата пигмента топари на Shein Glam. Аз съм супер доволна за сега. Ще видя как се представят и на очите обаче. И може би ще ви дам някаква информация след някакво време или видео. Кой знае, ще видим. Както реша, но това е този път от Shein Glam, което беше отделно. Сега всичко останало е тук. Първото нещо, което вадя, са сутиени за майка ми, които няма да ви показвам по ясни причини. Но са бели с дантела, това, което може да види, но няма да ви показвам. Тук има още нещо, като за грим, което съм забравила тотално. Също спомня, че това се водеше за ногти, но аз съм някакво гъро. Ако са достатъчно ситни частиците, мога да ги използвам и за очи. Но това пък е, че е супер сладурско. Това не е на Shein Glam, това не знам на каква марка е. Но цветът е прекрасен. Имаше много цветове, не бяха особено скъпи. Въобще не бяха скъпи. Мисля, че това беше 5 лева. Супер малко е. Не знам ли това струва 5 лева, но... В смисъл красиво е. Чакайте да го отворя. Мисля, че за хайлайтър и за inner corner highlight и подвежда и тъна. Ще стане много добре за тези неща, тези места, които казах. Така че, вау, супер красив е. Но това... хора, чакайте, не е Shein Glam. Ето тази марка е. Искам да пробвам някакво лепило за почивката ми, да си сложа някакви like stick-on nails. Тъй като просто няма как в София да плащам толкова много на маникюристите. Така че ще го пробваме. Тук са две. Не знам защо, но просто в сет идват две. Ще го тествам и се надявам да ми свърши работа за почивката, да съм с готини ногтенца. Има доста вътре, така че се надявам да го изразходя. Вече имаме по-голямо нещо, както виждате. Това е моя пола. Доколкото си спомням. Чакайте да стана, че то не става така. И тя е ето такава пола тип балон. Мога ли да ви покажа адекватно? Да. В момента са доста модерни. Много е сладка. Доста ми харесва. Котката ми гледа в камерата, ако може да ми каже дали се виждаше супер. Но, да. Общо взето, полати балон с ластик. Много е сладка. Взех си за пролет, за лято, тъй като в момента са много модни, модерни тези поли в чужбина. Тук не знам. Има пак нещо малко. Това знаете ли какво е? Това е Shein Swim. Тъй като
В много сайтове в България продават, забелязахме с родителите ми, че продават буквално почти еднакви неща, които е в Shein. Някой даже са едно към едно. Аз затова направо реших за по-евтино да си купя бански от Shein. Моите родители също, но аз вече показах в миналото видео бански. Поръчала съм си ето такова бяло долнище с връзки отстрани. Ще пробвам как ще ми седи. Надявам се всичко да е наред. Но да, бяло, висока талия. Поръчал съм си и едно горнище. Просто се надявам да се отиват. Ами не си отиват. Не си отиват. Това е много кремаво. Много ми харесва. Вътрешната страна си отива, но от външната не си. Добре, това доста се притеснявах да не се случи, но трябваше да пробвам. Както и да е, ще ги нося заедно. Да, изглежда ето така. Купила съм си и втори бански. Това не е той, ето го него. Втори бански, тъй като предполагах, че е възможно да не се мачнат двете части и исках да си купа и втори бански, който е цял всъщност този път. И това не е бяло, всъщност някакво такова кремаво, но нямаше избор на цветове, затова си го взех в кремаво. То даже жълтее малко, но да. Много е красиво, само това ще кажа. Супер красиво е. Моделчето отзад е с доста затворен гръб, но it's okay. Отново е с връзки. Надявам се, че не ще се вижда, но да, с връзки. Ето тук виждам аксесуарчета за коса, отново за почивката ми. Вау, доста са като бройки. Но те са много модерни. Ето такива, дето се хващат за косата, ако имате плитки или някакви такива неща. Супер сладко, но да, реших да си купя за почивката ми. Ето такива също. Бяха много ефтини, 3 лева ли колко там. Ето го и другият сутиен за леля ми. Ето тук леля ми си поръча шноли за косата, тъй като тя обожава шноли. Аз не особено, но тя обожава и тези са много модерни и ги показах и тя веднага много ги хареса. И си поръча в такова розово и бяло. Много са хубави. Предпоследното нещо, което виждам, са моите сандали, чехли, които изглеждат доста големи, гайс. Те май ще станат на майка ми. Просто виждам как ще са ми големи. Но са красиви. И последното нещо е друга моя пола. Тъй като съм обсебена по поли, но навсякъде са ми много скъпи. И съм някакво... Ще си взема от Shein няколко. Взех си 2. Доста е дълга, но има ето такива. В момента е много модерно. Лайто Келия, какво е какъв точно стила, не съм сигурна. Не следя толкова, но е бяла. Ще я пробвам, като цяло ми харесва материята. Нещо ми подказва май, че ще брозира, защото е бяла и не е достатъчно плътна. Все пак е лятна. Най-много да ми замине за надбанския покривка. Деца вика. Но ми харесват детайлите отстрани. Не знам, ще видим. Но това бяха нещата. Тук е хаос, стана хаос. Статива ми, котката ми, която буквално преди малко беше легнала върху всичко. Ето тук се беше излегнала. Но това общо взето са нещата, хора. Сега ще пробвам и пожелайте ми късмет всичко да стане, да няма малки неща, да няма големи неща. Всичко да е наред. Госпожо, имате ли нещо да кажете вие? Не? Можете само да мъркате, окей. Това беше днешния хол от Shein. Бай-бай! Здравейте! Отново ще ви направя едно холче от Shein. Това са всички неща, които си взех. Това са техните упаковки и пакетчета. Първо почвам с тази чантичка, която е всъщност интересно качество, не от най-добрите.
но не беше супер скъпа, така че разбираемо. Доста е така мека, изплескана и това не е нейната дръжка. Тя дойде с друга дръжка, която ме въобще не ми харесва. Супер мека кожа и кофти като цяло, бързо ще се олюпи, като цяло въобще не ми харесва. И затова смених с някаква друга, която не ползвам от един клъч, който го използвам като клъч. Просто. И стана ето по този начин. По-добре е. Поне не е толкова зле, колкото с онази другата, но цяло ми хареса ето този детайл тук. Доста е красива и самия капитонаж, или как се казва, не знам, патърна. С такова копче, разбира се. И отвътре има някакво пространство. Не е много, но колкото за телефон, портмоне и салфетки и един гланц ще стане. Аз обожавам такива малки чантички. Мразя големи да нося, да мъкна, така че доста добра опция всъщност. It's fine. 15-16 лева беше. Просто нашите на пазара са екстремно скъпи за мен и реших да пробвам как ще учи нещо такова да си взема. И да. Взех си още една, която просто е така за кеф си. Взех, защото сега са много модерни, тренди. И викам, и аз искам една, защото супер много ми харесват. Пък тук също са много скъпи. Викам Арел Шинше. Това е 5 лева точно. Просто да, обожавам принта. Дръжката дълга. Все пак е окей качество с ципе този път. Тук имам, моля ви. Разбира се, да, този път е с цип. Има добро място, честно казано. Телефон просто е супер ще се побърза според мен. Най-вече моя телефон е по-маничък, така че чудесно ще бъде. Но ето така, пухкава. Ще видим на дъжд и сняг как ще обаче. Но да, супер кют е. Доста исках такава, така че да. След това си взех една палитричка, която е всъщност леко кофти качество, но да, какво очакваме? Беше 5-6 лева някъде. За смесване на фондиотени, коректори, такива цветове, за да не стават такива неща, само че от фондиотените ми, които правят много по-голям хаос на ръката, много повече цапат. Тъй, че да, но да, доста ефтина изработка и така, но какво очакваме? Просто да си върши работата, не искам да дам 50 лева за едно такова. Уж добро качество, взех си тези много известните масажори за лице, или как се казват, които ти разтъркват крема за почистване на лице, гела, whatever. И има такава страна, която косъмчетата много падат още, между другото. Тоест, още от сега. Такова нещо не съм виждала от много време. Четки за гримове поне. Но тук се изненада колко много е. Този проблем колко падат. И такава страна гумена. Ще е интересно, ще пробвам. Да, ще видим. И си взех една такава маска за лице, която е с активен въглен, с въглен като цяло. Която е peel-off маска, която да, просто отлепва. И да, за черни точки, такива неща ще видим. В България не можах да се намеря някаква адекватна и на адекватна цена, така че взех това за около 10 лева. 100 грама, надявам се да е добро, иначе просто ще отида в кофата, за жалост. Ще видим какво качество ще бъде. Други неща, които си взех като аксесуари, са ето тези вици, тъй като ги виждам на доста хора и много ми харесаха как седят и просто как изглеждат, вайба им, цветовете им. И видях ето този Set Fashion Jewelry, който много ми хареса онлайн и да, реших да си го купя. Както виждате, доста цветове, чудесно, защото идват и с тапичка или както се казва там, не знам. Но страхотно розовите и сините са най-любими. Много ми харесват. Вече ги пробвах. Не са много големи, не са много малки. Прекрасен размер са. Сега за лятото има всякакви цветове и за пролета. Много ме кефи, че има и черна опция, почти като мрамор и бяла изчистена. Пърли цвят, по-скоро не е бял баш. Просто супер селекция.
и по-неутрални. Просто чудесно е за почивката ми и като цяло за лято и за пролетта ще са страхотни, нямам търпение. Взех си ето такова протекторче за камера. Ето така изглежда, няма го изваждам. Може да види. Да, ето така изглежда. Не може да фокусира, разбира се. Но е с блокат и има кърпичка към него. Супер кют. Да. Взех си още един аксесуар за телефона. По-скоро за зарядното ми. Не за телефона. Ето такова кълъвче за зарядното. Супер сладко. Много са вайрал в момента. И викам, Мари, аз си взема. Супер много ми харесва просто. И другия край е ето такъв. Не може да фокусира в момента. Но да. Много ми харесва. Имам още едно. И има нещо такова, което не знам точно какво е, сигурно нещо за аджастване, за затягане, ще видиме. И последното нещо за телефон и за някакви такива аксесуари е ето това кълъвче. Всеки път почти обичам да си поръчвам кълъвчета и този път реших да е с панделки, тъй като в момента съм много обсебена, както виждате. И даже и по халата, с който в момента съм облечен, има панделки. Тъй, че е супер convenient, много сладко. И има огледало буквално, вау. Интересно, доста интересна изработка, но принта на панделките не е особено качествен. Ще видим след няколко месеца. И още ми пише лък, но ще видим. Цяло изглежда доста приятно, много ми харесва, така че ще видим. It's pretty though. Тук имам няколко гримове. Взех си от Shiglam ето този бронзър, който за жалост е много светъл за мен. Пробвах го вече и на ръката си, и на лицето си. И изглежда супер светло, но ще видим. Ще видим, ако може да се натрупва, т.е. наслагва слой върху слой, как ще изглежда и така. Ще има да го тествам. Но да, Shiglam, това е цвят Golden Sun, техният кремообразен бронзър. И си взех два молива, които са буквално различна серия, различна опаковка и буквално са еднакъв цвят, хора. В момента може да не си личи, особено защото се опитах да ги махна. Трудно се трят, между другото. Което може би е добре, но Shiglam. Този е с стрелка обаче. Това е Lip Facts Lip Liner. Това е странно. В цвят Mojave. Не знам как се произнася точно, но да. Crayons Lip Facts. Това е странно име. А другото Soul Lip и Lip Liner. В буквално същия цвят. Дори името е еднакво. Просто нямам думи. Мислех си, че ще са различни цветове. И онлайн на снимките изглеждаха различно, но уви. Еднакъв цвят два пъти. Различна серия. Може би единият да е по-кремообразен от другия да е по-сух. Това те първо ще тествам, но малко тъпичко, разочароващо, но даваме един същ молив два пъти. И си взех изкуствени мигли, тъй като са много хубави оттам. Имам от един познат, който ми е давал да тествам и така и така и така. И като цяло съм супер доволна и затова реших и аз да си купя вече за себе си някакви модели. Единия е ето този, изглежда ето така, супер тънка лента, което е чудесно. Много лесно ще се залепят. За сега изглеждат окей. Ще видим на очите как ще седят. Имам друг модел, който повече ми харесва. Ето този повече ми харесва, но като цяло и от двата съм впечатлена. Ще видим как ще се даде. За сега обаче този визуално повече ми допада, но в какво? Но ще видим. Това е на марката Aciteo. Не знам. Така пише Aciteo. Ще видим.
Няма модел или номер, но е 23, ако ви говори нещо, не знам. Но да, това е. Преди са ще ги пробваме. Тъй като доста харесвам дрехите на Shein, реших отново да си поръчам. Това е боди, както виждате, на марката Shein. Shein Bay. Супер кют всъщност. Но това боди е много сладко. Той е за пролетта. Тъничка материя, но е доста хубав плътта. И изработката много ми харесва. Принт е чудесен. Има интересен детайл тук за врата. Тази част от рамото е гола и така. Абе, много интересно. Нямам търпение да го пробвам и така, но за сега много ми харесва и разбира се с дълъг ръкав. Но е супер тънък за април месец, май бих казала. Чудесно. Доста ми допада. Малко странно така, но да, така ви го показвам. И тук леля ми си поръча един бански за морето тази година. Набързо ще ви го покажа. Него изглежда така, с някаква като рокличка. Отдолу разбира се е бански, но тя тъй като е първо, че е на възраст, второ, че е голям размер и иска да е комфортно, да не я зяпат гадно хората. И да, като цяло е доста приличен, красиви цветове, хубав принт, окей материя, it's nice, it's fine. И отдолу има и покривал за бански, което не мога да разбера как точно трябва да се сложи, тъй като буквално, в смисъл нещо трябва да се заплита, но като цяло не съм добра в такива неща и I don't know. Но като цяло е черно, доста плътна материя, обаче за покривало за бански ми е много плътна и черна, но ще видим. Харесват ми тези детайли обаче. Доста гейско. Да, харесва ми, но много плътно и черно, просто ще видим. Но да, това са нещата, които този път поръчах от Shein. Малко по-различна обстановка ви показвам в момента. Не как ги вадя, но да. Здравейте, гайз! Днес ще има нов Shein haul, нови придобивки от Shein. Това ще бъде последното за известно време, така че да. Почвам с по-малките неща първо. Взех си няколко кълъва, тъй като съм обсебена, ако сте забелязали вече, но единият е ето такъв с облачета и дъжд, капчици дъжд и има доста брокатени частици. Изглежда много интересно, такъв перлен ефект, блестящ. Надявам се, добре се вижда. Но да, общо взето е така изглежда. Супер красив кълъв. Е така и е хард пластик, т.е. да, твърда пластмаса. Много красиво, много ми харесва. Нямам търпение да си го сложа на телефона. Прекрасен. Не сега за дъждовния месец. Доста ще се вписва и е супер красив. Взех си един за морето, тъй като ще има много интересна почивка тази година. И исках нещо ново, тъй като да, и телефонът ми е нов. Няма още година. И реших да си взема ето такова кълъвче за морето. Чакайте да ви го покажа така. Много красиво. 3D. Даже има и текстура на самия кълъв. Освен мидите и пердичките. Много е красиво, хора. Не знам. Ето така изглежда. Напомня ми на прозорец или не знам, някакво стъкло. Като цяло просто. И има някакви блещукащи отстрани. Не са камъчета, но е много интересен ефекта. И при камерата също, но да, дали ще се вижда по-добре. Като цяло много интересно, с телефона ще е супер. И пак е прозрачен, който ми харесва. Много готин ефект като цяло има. И имам още един кълъв, който честно казвам, ме разочарова. Той беше най-ефтин, мисля. Но не очаквах да са само принтирани, очаквах да имат и 3D елементи. То няма и всъщност е много гума ли, как се казва. Мека пластмаса просто, но като цяло принта не е най-доброто качество. Също. Така че този е най-разочароващ. Но и него си го взех за морето, тъй като има някакви такива елементи, които ми напомнят на лятно, почивно време, когато сме супер чил и така. И да, просто някакви стикери принтирани, не знам, не ми е най-любимия.
Този с миличките и този с дъжда са ми най-любимите от тази покупка. Просто ги обожавам. И двата са прозрачни също. Просто супер доволна съм. И да, това са малките неща. Всъщност тук имам едни мигли. Просто аз, ако си поръчам шини и не си вземам мигли, явно няма да съм аз вече. Така че това ми е вече третия чифт някъде. Мисля, че третия. И с такива крайчета само. Тъй като моите въобще няма да коментирам. Изобщо какво има състоянието на старите ми на Ардео, което сама съм нарязала просто това. Но да, това пише, че е LN03. Това май е номера, няма другаде нищо, така че така предполагам. Макар че зимата си отива, реших да си взема един кожен панталон, който, разбира се, пролетта мога да нося. Беше леко голям, което много не ме радва, но да, с супер широк кръчол. Наистина много широк, даже са ми доста гигантски надолу. На ханша са ми добре, както винаги, но на талията са ми много големи. Не знам. И са ми супер свободни в зоната на джобовете и от двете страни. Което значи, че дори малко да отслабна, ще са ми вече гигантски. Аз постоянно отслабвам по-малко и по-малко, така че не знам. Ще видим, но да, бяха намалени от 47 на 26, така че това е огромна отстъпка, голям дил. И с плътнички. Зимата не стига, но февруари, март, септември, октомври, ноември ще са супер, така че ще видим, но сега са много запръчкани. И останалите неща са вече за лятото. Тъй като си купих подобно, в смисъл същото топче даже, реших да си купя и полата, която е като топчето. Не смятам да ги нося заедно, обаче, че ще стане ширеник, доста като дискотопка ще съм, така че но е на ластик горе, колан такъв и много добра дължина. Беше ме страх да не е къса, но е перфектна дължина. И е много интересна. Но определено трябва да се носи на по-обикновен топ. Взех си и рокля за почивката ми, тъй като нямам никакви рокли, гайс, заклевам се. Изобщо нямам никакви лятни рокли, летни. Тях също ето така. И е на ластик. Няма цип, няма нищо. Без презрамки. С отин ще е по-добре късичка. И има ето такива отново. Страшна красота, хора. Вече я пробвах. Седи ми божествено. Аз лично съм доволна от това как ми седи. Ето така дължина е. И да, това е тя. Супер красива е. Това бяха моите неща, този път по-малко. Но нашите също си поръчаха някакви работи. Майка ми си поръча бански за морето ни. Това идва и с бельо, овия с изгащи долнище, whatever. Така набързо да ви покажа. И си поръчаха панталони, които са съвсем големи. Но да, това е за майка ми панталон. Просто бял с дантелен детайл. И подобен в черно, който е супер гигантски. Смисъл, в кройката му е много свободна такава парашутста, но има пак дантела детайл. То път черен, но е пак летен, пролетен летен. И Лена ми се поръча някакви неща, които няма да отварям, но това е банският, като си взе още един, т.е. за себе си. И си взе и пижамка. И тя си взе същия панталон, като майка ми. Разбира се, забравих да ви покажа две неща. Взех си един чужд погашник с много едри квадратчета, който не стига до пръстите, а е до глезена. И се води за плажа, но аз няма да го нося на плажа, просто бядоковен. И майка ми си взе два протектора за телефона си.
Така че, да. И общо взето това ни е последната поръчка. Скоро време няма да поръчваме, няма да има такова видео. Така че, надявам се да ви било интересно и приятно. И това е този път от моят Shein haul. Бай-бай!